Пресконференция Благоевград Блус и Джаз се проведе днес по повод откриването на третия международен фестивал Благоевград Блус и Джаз 2017. В приятна атмосфера Шугър Бул, Вики Алмазуди, Милчо Левиев и Васил Георгиев Кръпката си поговориха за музиката. Събитието беше открито от Христина Шопова, заместник кмет на община Благоевград, която приветства участниците и изрази благодарността си за проявения интерес към фестивала. От вчера вече е факт третия международен Благоевград Блус и джаз фестивал. Тази година доста амбициозна програма и успяхме наистина големи имена сред нас. Васил Георгиев Кръпката, както винаги, беше оригинален и вместо думи използва само музика. Здравейте, от цялото си сърце и душа ви казвам и това. Шугър Бул зареди гостите с позитивизма си и разказа за музиката, определяйки я като благословия за света. Когато си щастлив, щастието се пренася и отива извън езика, както и тъгата. И когато можеш да покажеш и да представиш тези уникални чувства по запомняш се универсален начин, тогава имаш музикално изживяване, което е способно да ни събере всички, да ни обхване и смятам, че всичко, което ни сближава, е благословия за света. Половинката на големия български джаз музикант, композитор и пианист Милчо Левиев, Вики Алмазуди, разказа за живота си в Гърция и за работата ти като преподавател в Солунската консерватория. Разбрах, че много малко в България познават джазовата музика на Гърция и в Гърция познават много малко джазовата музика на България. Тя добави още, че е важно българските джаз музиканти да се докоснат до гръцкия джаз и обратно, и шанс за това дава участието в такива фестивали. Тази вечер е второто издание от фестивала в Благоевград, където на една сцена излизат световно известни изпълнители, обединяващи двата стила в едно.